Митко, Габито днеска беше ли вкъщи, мамо? Габито с бати или Анчо, беше ли вкъщи? И какво правихте с Габито? Какво правихте? Целувахте се? Ти целува ли я, мамо? Да, Габито целува ли те? Габито цънка ли те, мамо? Как се целувахте, мамо, с Габито? Как се целувахте с Габито? Така ли, мамо? Ще пратиш много поздрави на майка и на баща й. Прати много поздрави, мамо. Прати много поздрави. Помахай им с ръчичка. Помахай с ръчичка, мамо. Срам те е, нали? Целувка ще дадеш ли на Габито? Браво.